Готов ли си да започваме? Как се реши? Здравейте, аз съм Шарл Хекс, с мен е монстъра за първи път с включена камера и днес ще реагираме на най-мързеливите хора на планетата. Преди да започнем, ако искате още такива клипове, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме! Картинка номер едно. Жена, която се реди за какво е това Бъргър Кинг и си Такова е нещо съм взела правил. столче. Правил си такова нещо? Да. Що замързел си, бе, човек? Не, даже не бях сам. Добре. Влизахме няколко стоя и чакахме. Ужас! Аз така ще потъна от срам. Що? Ми, не знам, някак си всички седят прави и аз като голямата работа да си седна. Малко ми е Е, то като неприлично. сте няколко човека и като сте седнали, всички спира да ти пука. Добре, нека видим следващата снимка. Как се разхожда куче. Омага. Или по-скоро е закъсал и си опитва да издърпа колата. Какво Не, мислиш? не. Мисля, че си разхожда кучето. На моето село съм виждал някой да прави така. Чакай, кое ти е селото? Якимово. Не го знам, но това трябва да си изключителен мързел. Аз много мразя да си извеждам кучето, но чак до там не съм стигнал. И представи си го изпуснеш. И какво? Ти докато слезеш, Бог знае къде ще е отишло. Какво? Вдъхновяващо поклащане. Бата ще се удуша в това нещо. Чудесно! Ами. Този мисля, че е мъртъв. Не съм сигурен дали е мързелив. По-скоро са му сложили задача да пази нещо и той се е Имало едно заградил дерице. с конуси. Си е Според легнал. мен го е блъснал някой тир. Абе. Лоши новини. Мирише ми на изгоряло последния път, когато замериса така ми изгоря захранването. Като ти мирише на изгорял, внимай, лад. Отивай, виж първо, брат ти, да не би да готви нещо. Чакай, стой. Лоши новини. Само в стаята ми мирише на изгоряло. Нали ритни компютъра и ще се оправи. И моят мирише на изгорял по едно време, ритни около два пъти и отвори. Чай да видя дали не отвън. Ами, добри новини. Не от Отвън. мен, отвън е, но ме притеснява дали къщата няма да изгори. Ето това става като англичанин се опита да направи барбекю. Добре, все тая. Няма да правя нищо, надявам се всичко да е наред. Този клип няма да бъде качен, въпреки ще е мъртъв. Този в аквариум ли е? Какво е това? А това масло ли? Не, сложил си е стъклена маса и понеже аз много мразя да си държа телефона, това според мен не О, е мързелив боже! човек, това е гениален човек. Аз това никога не бих го направил. Ти лутни си, аз като тръгна да Брат гледам ми, виж колко е нещо. близо телефона до лицето му. Е, така е близо е, защото нещо не е оцелило височината на масата, но при малко по-подходящо разстояние това според мен ще бъде много добре, защото ей така, ръцете ми да стоят след фитнес, просто е невъзможно. Ага, как ще сменяш нещата, които гледаш? Ами, Ще трябва да си мърдаш ръцете, така че нямаш избор. Не. Пускам си клипче и си гледам. Моя клипче ли си пускаш въобще? Никога твое не си пускам, монстре. Я такава. Иначе, ако се чудите, линк към канала на монстра може да откриете долу в описанието. Subscribe. О, Какво? не. О, не. Ето това е Човек. липса на хигиена вече, не. Не, това не е до хигиена. Тихо, че аз съм събирал 4-5 такива. Защото ме мързи да ги изхвърля. Това е нещото, което ме мързи най-много да изхвърля. Затова хората са измислили кори, които като ги сложиш в туалетната и се разтварят. А да бе, аз купувам от най-евтината туалетна хартия. О, боже. Това са пари за това. За Ми... моят, виж, са моята дупа е специално, има нужда от специални грижи, така че само най-доброто за него. Когато те мързи да си окосиш тревата и се качиш на голф количка, за да си блъскаш косачката. Ето това за мен е гениално. Не онова Не, с масата. Ва. това е висша форма на мързел. Аз трябва да стана чирак на този човек. На мен лично ми е приятно да кося трева и никога не бих пробвал с голф количка да блъскам.
Аз най-близкото, което съм правил до косене на трева е да скува плевели, така че да. О, това е отвратително. Правил съм го, после ми излизат мазоли, ако не съм с ръкавици и ужасно. Е, затова си с ръкавици, бе, ти купи си. Аз обикновено мразя да си слагам каквото и да било на ръцете и поради тази причина страдам. Ох, горкотова се. Това според мен изобщо не трябва да бъде в тази класация. Човека просто няма стол, въпреки че седи върху кутия. Чакай! Той не си отворил кутията, мрази го да си разопакова стола и да... Да, чакай аз... Чак сега загрях. Ами да, това вече е мързел. Защо е дал пари за стол, като го мързи да си го разопакова и да го сгуби? Това съм аз в бъдещето. Представям си, ако така изглежда цялата ти къща, с мебели, които са в кашони и не са разпечатани, но ги ползваш като мебели. Да, що не. Ако вършат работа... Интересно. А, как да си люнаш детето? Това по-скоро съм аз. Ето това вече е наистина гениално. Като цяло е удоволствие да си играеш с малки деца. Чакай, говоря за тези, които не мрънкат много. Защото понякога да, понякога е проклятие. Но да люнаш дете според мен си е чисто удоволствие и понякога обаче ти омръзва това и се налага да се вземат такива мерки. Ех, хора, Васето е готов да става баща, вижте го. От теб ли? Не, чакай, чакай! Това прозвуча грешно, пак. Браво, Васе. Особен си на много велики неща. Опа. Току-що ми показа едно от тях. Думам, че хубав съм, мале леле. Мистър България 2019, лили боже. Оу, някой го е мързял да свири часовника и е написал един час назад. Сигурно е нисък, колкото мен и за това не му се е получило. Ти тук, що признаваш, че си нисък. Хората го знаят вече. Не може да стигне часовника и е лепна обележка. Докъдето му стигат ръцете. Да! Това е възможно. Честит рожден ден! Happy birthday to you! Това падна ми гребенчето. Не! Не! Готов. Златното гребенче. Когато си охрана, но ти се спи толкова много, че сложиш някаква снимка на полицай и се скриеш зад нея. Ако ти беше полицай, би ли постъпил така, моето момче? Дори нямаше да се занимавам да слагам картон отпред. А, щеше да си спинкаш така. Да. Ево. Погледнете в какви ръце стои бъдещето. Оп. Схвана ли го? Схванах го. Сложили са... Какво беше това? Сложили са ароматизатор на елха, да, и отдолу, да, да, подаръци. Тези хора или са нямали пари, или просто не им се е занимавало да украсяват елха и поради тази причина са сложили този страхотен ароматизатор, който обикновено смърди ужасно. Тези ми дадаха най-добрата идея за следващата Коледа. Браво, монстре! Семейството ти ще се гордее. Вместо да слагам играчки, ще направя някакви точки по ароматизаторчето и... Фитнес. Има ескалатори. Ето на такъв фитнес бих отишъл аз всеки ден. Оу. Надявам се да има бягаща пътечка с столове върху нея. Така само да седиш и да си мръткаш кръченцата. Абсолютно. Ужас. Нали си ги гледал тия как го правят? Вот. Човекът си е сложил камера пред котлона. За да гледа кога ще почне да кипи. Да. Ужас. Е, това е добро. Какво е ужасяващото? Ще седиш и ще гледаш как кипи вода. Няма значение дали си на компютъра или си там. Е, не, ама смисъл ти ако имаш... Гледаш... Ти, като ти, го гледам, това май няма се втори монитор, така че не ми говори глупост. Е, да, ама ако имаше, на един монитор си слага това, на другият си играе и гледа докъде е станало яденето. Айде, приемам. Човек, това ми прилича на ковчег. Никога не бих си легнал в подобно нещо. Тези двамата са 100% вампири, confirmed. Тези двамата са децата на Дракула. Можем. Дай да ги намерим.
когато те мързи да си държиш чашката и си направиш 3 метрова сламка. Този човек не го винил. Да седиш на концерт няколко часа или на матч, не знам какво трябва да е това, и да си държиш чашата, това ще е болезен. Аз съм пробвал, но проблема знаеш ли какъв е? Понеже не съм намирал толкова дълги сламки, аз съм наставял. И влиза малко въздух и когато дърпаш, ти реално трябва да си дадеш цялата сила за дърпане, човек, и накрая дойде ей такава плюмчица от питието и е ужасяващо. Какво ме е мързеливото? А, чакай, той е в опаковка, сложил е на... Да. А, не, не иска да си мие чиниите, човек е сложил под между чинията и храната на найлонче. Леле, мале! Ето това е нещо, което аз трябва да взема като идея, защото всяка нощ в 2 часа ме мързи да си мия чиниите. Аз за това нещо какво правя? Веднага след като се наям си измием чинията, защото тогава е най-лесно. Ако я оставиш и си кажеш утре, всичко ще бъде изсъхнало и ще ти бъде тройно по-трудно да я измиеш. Този пич е на концерт, обаче го мързи да гледа и си е вдигнал екшън камерата нагоре, за да снима концерта, и после ще го гледа явно на запис. Това до някъде обезмисля самото му присъствие на концерта, защото ако искаше да го гледа на запис, можеше да го направи от дома си. Ами хората, тук ще приключваме с днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!